Готови ли не? Аз идвам! Бу, виждам те! Тук няма никой. Наистина много добре се криете. Съжалявам, Гарби, агънца. Ще вечеряте след малко. Време е да напълня кофата. Току-що изстрелях покрива на силоза си. Сега царевицата ми е плячка за гладните птици. Махнете се от царевицата! Извикаха и приятелите си. По-добре да се обадя на Пес Патрул. О, защо? О, изгубих още един кочан. Пес Патрул, точно на време, за да прогоните крачещия патрул. Сега мога да закърпя покрива на силоза, преди да го върнем. Чейз, използвай мегафона, за да прогониш тези птици. Мегафон! Къш, птици! Къш! Махайте се от силоза! Включително и ти, чайке! Отлична работа, Чейз! Само така! Благодаря, Райдър! Точно на време, Пес Патрул. Поправих покрива и е готов да го сложа обратно. Добре, Скай, издигни този покрив обратно на мястото му. Следва върха на силоза. Един покрив на силоз идва веднага. О-хо, браво на Браво теб, на Скай! теб! Благодаря, Пес Патрул. Сега мога да продължа с прибирането на царевицата. Когато изхвърчи покрива на силоза, само излай за помощ. Хей, кой иска царевица за вечеря? Аз имам много. Гледайте целите епизоди на Пес Патрул по Никелоудиан.